много внимателно наблюдавам процесите през тази седмица и забелязвам колко майсторски колегите, лидери на другите партии играят своята обаче политическа игра. ДПС имат утре конгрес за избори. На тях им трябва кандидат, който да може да застава и да брани ДПС от всеки. И те си играят и спазват своята политика. Колегите от Да, България всячески искат да покажат пък на техния електорат или на техните избиратели, че нямат нищо общо с ДПС. Това нямаше да има нищо лошо, ако не бяха използвани от двете страни епитети. Епитети и цитиране на срещи, в които все пак сме били в състав, в които сме доверявали, обсъждали. Но заради първите процеси тези правила бяха нарушени. В същото време колегите от ПП, с които през тези 9 месеца, в лицето особено на Кирил Петков, работихме много добре, мисля, че и с компромиси, но мисля, че и свършихме много работа. Мен няма да ме вкарате в разкриване на тайни, защото аз имам принципи и в същото време по никакъв начин не приемам да се обиждат хората. Да, политическото говорене е много по-цветущо да правиш заглавия. И от едната, и от другата, и от третата страна говоря. Но след това именно тях медиите вадят, цитират и правят трудно, дори нормални политически решения, които изискват голям политически консенсус. Понеже ме попитахте за меморандума, който сега разбираме, че бил работен документ, който накрая е даже с имена, с подписи, с всичко, но да приемеме, че това е политическа незрялост и сега самите те искат да кажат, че това е работен документ. Не, той не е работен документ. Тук вече пък колегите от ПП, много майсторски Кирил Петков, и просто той самия ми помогна да разбера играта му, защото ми разказа как и на какво са ги учили в Харвард. Слагаше на яка червена линия, мюретата, такива като ГЕРБ, се хвърлят върху нея, това е външния министър, и през това време печели всичко друго. Тази тактика пък ПП ни приложиха на нас. Значи ДПС и Христо така, за всеки си има своя плюс, а ПП-тата ни вкараха в разговора, много майсторски повтаря, на Кирил Петков, да спориме за външен министър. Който ако изпитам сега медиите, не вас, вие не знаете, последните 2-3 правителства, които бяха външни министри, вие не може да се сетите. Ексклюзивните няма. Добре, сети се. Толкова е бил важен външни министър, че не можеш да се сетиш, нали? Може ли да може? Николай Младенов. Николай Младенов беше в първия ми мандат. Коя? Не бе, говоря в последните правителства. Аз знам при мене кои си. Катя Захариева е била. А другите? Имаше една жена от Итана, как се казваше, външен министър. И как не помните редовно правителство? А? Значи толкова е важно. Но тук за майсторството на колегата Петков. Изведнъж стана най-важното нещо, външно министерство. В един момент след него колегата Денков академично излезе и каза:
Добре да е, може да не е толкова важно сега. Важно е просто само да се разменим. Докато само се разменим, остават всички министерства и агенции при тях. Разбирате ли? Евала на Кирил. Шапка му свалям, как изигра обществото в случая и постави ГЕРБ да мрънка по някакъв меморандум. Айде да ги питам, като не е така. На пета страница съм взел. На моята пета страница. Защото не знам при вас коя е. Вижте какво са ми написали в меморандума. Ако постигането на разбирателството се окаже невъзможно, дали да прочета още малко отпред, защото става механизъм на действие. Където се казва, че Мария Габриел става премиер, а Николай Денков външен министър. Механизъм на действие, Денков подава оставка, Мария става. Преговорите между двете страни се осъществяват цел да се стигне до разбирателство, избягване на избори и за формиране на кабинет, воден от Мария Габриел. Ако постигането обаче на разбирателство се окаже, сиреч за външния министър, невъзможно страните, аз, Христо, Кирил, Асен, Атанасов, Денков, това са много страни там, те са много шестоъгълни страни, се окаже невъзможно, страните се договарят заедно с изборите за Европейски парламент да се проведат и предсрочни парламентарни избори с цел намаляване на риска от политическа нестабилност. По-ясно. По-ясно. А днеска чувам как пък ни се ходило на избори на никой. Защо ми пишете такива работи? И ми го пращате за подпис. И сега в един момент те казват това, което казват. Представям си го така, дали ще е така, не знам. Добре, за да покажем ние колко голяма работа сме, имам предвид ПП, заради стабилността на България, се отказваме от външен министър, създаваме един за европейски въпрос, който е приблизително същото, но всичко останало си остава така и освен това ГЕРБ са длъжни да ни подкрепят всичко остава. Ева да, ако в Харвард нещо са ги научили добре, то е това. Е това е сега, уважаеми дами и господа от медиите, играта на партиите, които са там. И изведнъж, днеска почвам, чувам. Христо Иванов, искам само с Бойко. Кирил Петков, искаме само с ГЕРБ. Добре, да ме, не изтекте, не изчегъртате. Ревехме лоши. Да няма плаващи мнозинства. И във Варна са ПП и ДБ и Възраждане. Как няма плаващи мнозинства? Освен това, има конституция. Има конституция, която ясно казва. И с това, в сигурно 90% от написаното съм съгласен винаги, всички. Включително Пеевски, Христо Иванов, Атанасов, Кирил Петков. Когато сме събирали, сме се разбирали да са възможно най-добрите, най-прозрачни, действително най-истински експерти. Само, че сега те казват така. Няма значение дали партиите, парламента, които са представители на стотици, на 200 хиляди, няма значение хора, те нямат право реално по този меморандум, или ние просто това право ще им го вземеме, да предлагат добри хора, или добри експерти, или доказани такива. А ако е неправителствена организация от към ПП и ДБ, имат това право. Фактически с този меморандум, в този текст, сега да го търся, ако Сев да го знае, да ми го намери да го прочета, излиза, че неправителствените организации стоят по-високо от политическите партии. Ми ако е така, дайте си направиме неправителствени организации да станеме, а пък неправителните, щом са па толкова добри,
да станат политически партии, да влязат в парламента и да ни управляват, да видим как управляват.